Здравейте! В това видео ще разгледаме първата стъпка за осъществяване на CFD анализ – подготовка на геометрията. За целта ни е необходим CAD инструмент. CAD инструментът в ANSYS се нарича Discovery. Той може да бъде отворен, когато потърсим Discovery в Windows Search менюто. Кликаме веднъж, за да го отворим и изчакваме неговото зареждане. Имайте предвид, че ако го отваряте за първи път, е възможно да отнеме около минута-две, за да се зареди напълно. Когато Discovery вече е стартирано, ще бъдете посрещнати от вече активна площ, върху която да чертаете. Хубавото нещо на Discovery е, че когато кликнете F1 на клавиатурата, ви се появява Overlay Help, който ви дава информация относно всеки един от инструментите, като някои от тях са придружени и с ето такива видеа, които правят използването на Discovery още по-лесно. За да излезете от този Overlay Help, може да кликнете върху Escape на клавиатурата. И сега нека да разгледаме интерфейса. Тук горе не се намират инструментите, с които да създаваме геометрии, да измерваме определени параметри, както и да поправяме геометрии, които сме внесли от други CAD софтуери. Също така, един много важен таб е Prepare таба, който ни дава възможност да подготвим нашата геометрия за симулация. Но нека се върнем на дизайн и да поговорим малко за това, какъв тип CAD софтуер е Discovery. Discovery е от така наречените Direct Modeling софтуери, което ще рече, че по подразбиране стъпките, които изпълняваме, не се записват в списък с операции. Тоест, ако си взема окръжност от ето тук и след това кликна веднъж в центъра, пусна бутона и провлача мишката, мога да създам окръжност и след това с ето този инструмент Pull да селектирам това лице и да го провлача в вертикална посока. Ако искам да задам размера, мога да кликна Space в бутона на клавиатурата и от клавиатурата да задам желания размер. За да преместя този цилиндър, аз натискам върху контрол на клавиатурата, средното копче на мишката, скрола и премествам геометрията. Ако желая да завъртя модела, мога само единствено с скрола на мишката да го завъртя. Приближаването и отдалечаването също става с скрола. Но да се върнем на Direct Modeling концепцията. Тук вляво в структурното дърво можем да видим, че имаме единствено тялото. Нямаме дефинирана скица, където да имаме нашата окръжност с нейния размер. Нямаме дефиниран и процес, който да е екструднал нашата геометрия. И тук много често идва въпроса, добре, как да променя диаметъра на този цилиндър. Ами съвсем просто. Можем да кликнем на страничното лице на цилиндъра и в ето
тази кутийка да посочим новия размер, който желаем да зададем за диаметър, за радиус на цилиндъра. В случая ще го променя на 15 мм и можем да видим, че веднага се промени радиуса. Друг чест въпрос, който получавам, е как да променя височината, на която съм екструднал конкретното тяло. Отново можем да изберем дадена повърхност и в зависимост от това дали желаем да екструднем допълнително или пък да намалим размера, можем да си изберем посока, в която да провлачваме. И така аз мога да провлача още 20 мм, кликам върху Space на клавиатурата и записвам 20, за да добавя към предишните 20. Сега, за да се уверя, че размерът е този, който желая, именно 40 мм, ще кликна върху горното лице, ще завъртя модела и с контрол на клавиатурата ще избера и долното лице. И ето тук долу получавам размерът, който желая, а именно 40 мм. Сега, ако завъртя отново модела, мога пък да получа друг въпрос. Добре, как да съм сигурен каква е дължината, ако не съм бил сигурен колко съм изтеглил първия път, колко съм екструдирал първия път и не желая да измервам. Отново можем да селектираме по инструмента, горното лице и линейката от ето тук. И така можем да видим каква е височината на този цилиндър. Кликам Escape, за да изляза от инструмента, от линейката, за да премахна селекцията и продължавам с следващ елемент, който е интересен за Direct Modeling софтуерите. Друго нещо, което мога да направя, е да избера ето тази равнина и директно да създам някакъв нов елемент върху нея. Този път ще избера да начертая два правоъгълника и за да ми е по-лесно да ги начертая, ще кликна ето тук върху Z, за да завъртя модела и после ще кликнем върху Z на клавиатурата, за да изпълня Zoom to Fit опцията. Сега ще начертая два правоъгълника, един ето тук и един ето тук. И следващия въпрос, който получаваме, е как да съм сигурен какви са размерите. Ето от тук, Dimension, мога да задам конкретен размер. В случая, нека го направим 6 мм. Добре, това го режем. В случая ще начертая два правоъгълника. Един ето тук и друг ето тук. И сега отново избирам по инструмента и завъртам модела, Z на клавиатурата за Zoom to Fit и виждаме целият модел. Ще избера ето този правоъгълник, който искам да екструдна. За да съм сигурен, че ще добавя материал, мога да кликна върху ето тази опция Add и да провлача нагоре. Нека да кажем 5 мм. Какво става, ако желаем да отнемем материал? Може отново да селектираме другия правоъгълник и с Cut да провлача в обратна посока.
Нека изберем 5 мм. Ето така вече имаме както добавяне на материал, така и отнемане на материал. Други интересни функции в Direct Modeling подхода са възможността за преместване на части от геометрията. Сега, след като съм селектирал всички тези лица, мога да избера Move инструмента и да си преместя тази част на друга локация. Също така мога да променя ориентацията й по всяка една от осите. Друга полезна функция е опцията за премахване на нежелани детайли. Сега, за да премахнем този пълнат елемент, първо ще кликна върху Escape два пъти, за да изляза от Move инструмента. Ще селектирам всяко едно от вътрешните лица. И с едно кликване върху Fill ще премахна този елемент. Това работи и за по-сложни форми. Тази тук. С това ние съвсем накратко и набързо разгледахме част от основните функции, които дефинират Direct Modeling подхода, и разгледахме трите най-важни инструмента, които ще използвате по време на подготовка на вашата геометрия. Ако желаете да научите повече, следете за още видеа или се възползвайте от обучителните материали, които може да достъпите от HelpTab. А сега нека да преминем към създаване на геометрията, която ще използваме за COD анализ. За целта аз ще отида в файл менюто и ще избера нов проект. Няма да запазвам промените по този. И сега ще започнем с създаването на нашата геометрия. Тя представлява коляно с тръби, по които тече вода. За да начертаем тази геометрия, първо ще трябва да начертаем оста на тази геометрия и след това да начертаем контура, който ще провлачим по тази ос и по този начин ще създадем геометрията. За целта ще използваме инструмента линия и ще започнем от началото на координатната система. Кликам веднъж и провлачвам в посока X. Тук ще задам стойност от 350 мм и ще натисна върху Escape, за да изляза от инструмента. Сега отново ще кликна в началото на координатната система и ще провлача в положителната Y посока и ще въведа отново 350 мм. Ще кликна върху Escape, за да изляза от инструмента линия. Сега ще използвам инструмента за създаване на заоблен ъгъл. Кликна върху едната линия и ще провлача мишката върху другата. Така ни се отвори полето, в което трябва да въведем
желаният радиус. Ще кликна върху Space на клавиатурата и ще въведа 100 мм. Escape, за да изляза от този инструмент. И след това ще преминем в 3D изглед. Сега ще кликна върху ето тази точка тук и ще създам нов скетч. Ако при вас тази площ, върху която можем да създадем новия скетч, не изглежда по този начин, може да промените нейната ориентация от ето този инструмент Move Grid, който ни позволява да завъртаме и преместваме площта, върху която чертаем. Сега ще кликна върху оста Хикс, за да получа изглед от там и ще начертая две окръжности. За първата си избирам окръжност и посочвам нейния размер да бъде 20 мм, а за втората ще използваме Offset опцията и ще направим Offset на първата окръжност от 2 мм. Сега преминаваме в 3D изглед и избираме по инструмента. Първо селектираме ето тази площ, ето тази повърхност и след това избираме Sweep опцията или опцията, която ще ни позволи да провлачим тази окръжност по предварително създадения контур. Сега с Ctrl задържаме Ctrl и селектираме всяка една от отсечките. С ето този инструмент можем да извършим провлачването от началото до края на тези отсечки. Кликам Escape, за да изляза от инструмента и вече разполагаме с тръбата, по която ще тече нашият флуид. За CFD анализ обаче не е необходим обемът, който флуидът заема. За целта ще се преместим в Prepare Tab и ще използваме опцията Volume Extract. Тя ни дава възможността да посочим две лица, да посочим всъщност лицата, които затварят този обем. В случая това са това лице и лицето в другия край на тръбата. Да посочим едно от вътрешните лица след избиране на тази опция и да прегледаме кои лица са маркирани като вътрешни. След като се уверим, че всички вътрешни лица са маркирани като такива и кликнем върху зеленото тикче, ще получим обемът, който не е необходим за симулация. И ето тук вляво можем да видим, че имаме компонент, който се казва Volume и който ще използваме за нашата симулация, и компонент Solid, който всъщност представлява нашата тръба. За да стане по-ясно, аз ще променя цветът на тръбата, като кликна ето тук. И променя цветът на бял.
тръбата става бяла и обемът е по-лесно различим. Друг много важен момент, който трябва да се отбележи, е, че в флуидната симулация участва само обемът, който флуидът заема. Твърдото тяло не ни е необходимо, освен ако в симулацията ни няма топлообмен или ако очакваме някакви промени в твърдото тяло в следствие на ерозия или други процеси. За да изключим твърдото тяло от симулация, е необходимо да изберем тази опция тук и след това можем да го скрием, за да продължим с останалите стъпки. Следващите стъпки са да създадем така наречените Named Selections, които ще използваме за задаване на гранични условия. Първият Named Selection, който ще създадем, ще бъде на входът на тръбопровода. Ето това лице тук. Избираме тази опция тук долу вдясно. И след като се уверим, че само единствено това лице е селектирано, избираме опцията за създаване на нов Named Selection. Името, което ще зададем, е Inlet, тъй като това е ключова дума, която се разпознава от Fluent и ще направи настройката на модела по-лесно. Кликам Enter, за да запази промените и селектирам изхода на тръбопровода. Тук отново използвам ключова дума, която е Outlet. Enter, за да запази промените. И сега трябва да избера всички останали лица. В случая те са само 3 и мога да задържа контрол и да ги избера едно по едно. Но в други симулации те ще са много повече. Това, което ще ви покажа сега, може да го използвате в такива случаи. Селектирам си Inlet и Outlet от списъка с Named Selections, десен бутон и Hide. И така оставям само с стените, които желая да избера. Маркирам ги от горе вдясно до долу вляво. И отново използваме ключова дума, за да упоменем, че това е стена. След като сме изпълнили всички тези стъпки, ще изключим от симулацията и тези клипи, които сме използвали, и ще запазим нашата геометрия, файл, Save, и ще изберем директория. Това първата стъпка, а именно създаването на геометрия, е завършена и можем да преминем към втората стъпка, която е създаване на мрежа, или още позната като дискретизиране на обема.